Baumit. Идеи с бъдеще. Когато се нуждаете от изравняване на основата преди полагане на подови настилки от всякакъв вид, Baumit препоръчва циментовата саморазливаща се нивелираща смес Baumit Nivelo 20. Нивелиращата смес трябва да се отдели от стените на помещението. За целта се монтират стиропорени ленти, които поемат деформациите при разширение на нивелиращата смес в процеса на експлоатация. Без такива меки ленти, когато при разширение нивелиращата смес достигне до твърдите стени и се опре в тях, тя неминуемо ще се напука. Затова тези ленти са задължителни и се полагат по цялата дължина на стените. Основата трябва добре да се почисти от всякакви неравности и прах. Тя трябва да бъде суха, не замръзнала, обезпрашена, с добра носимоспособност, с стабилна форма и да не се рони. За подобряване на адхезията, обезпрашаване и намаляване на попиваемостта, основата се грундира с дълбоко проникващ Baumit грунт. Грундът се нанася равномерно с валяк по цялата повърхност, без да се натрупва. Еднаквата попиваемост на основата е от съществено значение, за да изсъхне нивелиращата смес равномерно и да се получи перфектен краен резултат. Сухата заводски произведена циментова смес трябва да се разбърква с точно количество вода, всеки път едно и също. При инструкциите Baumit точно е оказал количеството вода за разбъркване на сместа. За един чувал суха смес са необходими точно 6,5 литра вода. Ето и един трик, който ще ви осигури едно и също количество вода за разбъркването на всеки чувал суха смес. Отмерва се необходимото количество чиста вода в кофа и се отбелязва нивото й. С аглошлайф се изрязва триъгълник, чиято основа съвпада с отбелязаното ниво на кофата. Така, използвайки всеки път тази кофа за отмерване, водата ще бъде едно и също количество. Недопустимо е добавянето на каквито и да е други добавки при подготовката на сместа. При разбъркването чувалът се изсипва постепенно в кофата с вода. Препоръчително е разбъркването да става от 2 човека за постепенно изсипване на чувала в кофата с вода. Сухата смес Baumit Nivelo 20 се разтваря много лесно във водата и при разбъркване не се образуват бучки. Бърка се с миксер на бавни обороти, за да не се вкарва излишно въздух в сместа. След разбъркване, готовата смес е гладка и с перфектна разливаемост. Работата започва от далечния ъгъл и продължава към вратата. За подпомагане на разливането се използва ракел. С него сместа се разнася равномерно по повърхността. Не си мислете, че изсипана в ъгъла на стаята саморазливната смес ще се разнесе сама по цялата повърхност на пода. След разнасянето й с ракела, сместа се самонивелира и повърхността е идеално равна, гладка и хоризонтална. Baumit Nivelo 20 запълва малките неравности, като дебелината на един слой може да бъде между 1 и 20 мм. Освен спазването на инструкциите на производителя за количеството на водата, от голямо значение е използването на правилните инструменти. Те улесняват работата и подобряват крайния резултат. След разнасянето на саморазливната замазка с ракела, с голям иглен валяк се минава надлъжно и напречно по цялата повърхност. Така се изкарва въздухът, който се намира вътре в сместа и който би излязъл в процеса на втвърдяване на нивелиращата смес и би образувал малки дупчици по повърхността. По време на съхнене на нанесената циментова саморазливна смес Baumit Nivelo 20 в помещението не трябва да се образува течение или да се отварят прозорци. Ако има пряко слънцегреене, то трябва да се елиминира. Нивелиращата смес трябва да изсъхне равномерно. Сместа набира достатъчна якост за стъпване след около 2 часа, през което време са се задействали всички химически реакции. След като изсъхне нивелиращата смес, се изрязват укречващите ленти около стената и могат да се монтират различни видове подови покрития. ПВЦ настилки, керамични плочки, ламинирани и естествени паркети. За перфектна основа преди полагане на всякакви подови настилки, Baumit препоръчва Baumit Nivelo 20. Baumit. Идеи с бъдеще.